И си поканил гости. Имаш ли резултат? Много положителен. И това беше на 8 марта, не? На 8 марта. Детска задача на Клон е да направи не просто поширени яйца, а поширени да бъдат яйца. Как се процедира с чупането и изваждането на това. Така да се демонстрира. Да бъдете яйцата, да се много малко кокошите, в един финиш, че като ги чупнете така, вътре има една много градничка птица. Може да трябва да я прорежеш. И след това, аз ще лицето и го слагаш в тази водичка, която трябва да си много леко. А не много силно, защото иначе лицето ще се разпръсне вътре, даже сега ще го намаля. И да не се изпариш и това да бъдеш максимално близко, трябва да си говоря пръстта на лицето е любимата. Но лицето ще си да бъде. сега да видим. Колоранка. Пускай. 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 Да. Феноменален и то феноменален резултат за сега. Крон Тауърс, невероятни пуширани пътсадечи, на една между ни трябва само едно. Защото няма много и ще се казва, как се носи това в момента, направо в пространството, като къде в момента, вътре за те трябва да работи. И ще към всичко да разбирате и да го оставиш тук да ти да виждаш. А в това време имаме това чудо, това е пюрето, което направи от съдържание, малко сирене, кетънце и се отвърде ето тук. Ето тук отгоре трябва да дойде ширеното. Това беше нашия котлон. Това беше нашия котлон. Според мен това вече е абсолютно готово. Това е готово. Трябва да видим. Това е в прекрасна форма, само вижте за какво става дума. Фантастично. Невероятен резултат. Невероятно. Това е като гол на Барбатов. Като гол на Барбатов. За националния отбор. Да, за националния отбор. Аз искам да направя трик за Манчестър Юнайтед. Още един трик, уважаеми зрители, за тази финика, в която ще направим нашата фантастична презентация. Ще ползвам за думато и един специален тай вариант. Значи това е така нареченият пепърсос. Изключително вкусна добавка. Значи в ирландската кухня не използват, да кажем, соя сос, а използват фиш сос. Рибата буквално трябва да се обърне в тиганчето за секунди, защото рибата ще е много деликатна и много вкусна. Значи, по-малко рибата седи. Това е канките, като слуши празник искаш. Още не ми главите. Вече има по нашите магазини и човек наистина не трябва да е прекишен, колкото и да се странно, за да е по-закишен вкуса. Добре, лаврака не е ли по-вкуса? Аз лично не съм по-закишен вкус. Но това са лични предпочитания. Сега, това беше... Защо да нямаме това? Не. Пицари, кръмтава през на една копродукция. И как мирише? В най-романтичните ни моменти. На 8 марта мъжете какво вълдуват ли? Какво правят мъжете на 8 марта? Онази от минските да, вижте и гледат и разкетат жените. След важни истории. На 8 марта дет трябва да вършат работа и ако се напукат и се напръскат, аз тогава ще се направя на нашите гости. Ако се напукат и се напръскат? Защо ме покани обаче тук? Не можем да разбера, защо ме покани? Да объркам всичко с конференция. Благодаря. Така ли си статия ли да ги има? Там жената се съдирате, те на празник. Аз оставам време, да опитате от това блюдо, това произведение изкуството. Видим пак. Хайде да следващата седмица, защото ние винаги имаме работа. За носка, ще бъдете,
ученици има нещо. Това ще се пада като бъде толкова много калаци, права на пациентите, пак таничко да му оставя. Беше такава на празника и тази вечер, дето се научиха нещо добро, пак ще ги поканим да продължим курс. Ти мога да го довиждам. Колкоте малко от ръката, а така Малко сърца. малко от сочето, разбирате. Не много се мотивация на тета сос, да е лапки. Много добре. Благодаря. Аз ви благодаря, защото вие сте помогнали. Един стимул да даде така един връх, който те първа аз трябва да гоня. Ако вие искате да вземем и зрители и знаете близки човек за себе си, съпругата си обратното, видяхте, че понякога учите, се направят по-бързо, отколкото нашия стомах. Важното е да сте заедно и да мислите един за друг, не само на 8 март, още веднъж на здраве и до нови срещи тук, много близко до мратите, а там хората определено винаги се обичат. Колко ти? Колко ти? Не, ще вземам това. Кафешница, докато не изтрача и последния път не спира да стреля, т.е. да кукува. Вчера да се обикалях по житница, защото следният разход е там с човек. Това ми е... Да купим нещо на малко да отима. Това е друго. За кренче против връзки. И което кътия с летен поглед отвърна. Не е много добре да изземем каноколит, че вземем ролта. Днес всеки може да направи подарък свой избор, ако участва в играта каза на дума. Наградата от 700 ви очаква. Първо филм с отбият за играта с лобицата и да се обади за 0,2, 20 или изпратите и имам санса за шведителите. А санса за историте на Ливия ще рекомня, защото винаги се може да се обади да се свърши за живо спирам на нашето предаване и да спечелите награда. Момент, понеже днес ще правим и аз съм се дали да правя много по-добре всяко едно значение от музете и може да се направят много добре подарък за 900 лева. Това е наградата, която ви остава, ако се обади. Като две част от едно цялото. Виж, понякога беше хубава и... Господа, но какво може да направите, като се надежни клиенти, когато останем тук, не правим нищо. Ако искате да гледам, нека ще го излезе. Може. И ще му правим столата. И между другото, отишли да стане